Здравейте на всички от YouTube, аз съм Кросфар и тук при мен е Лисето. Hello! Hello there guys! И това е един по-спешъл клип, т.е. вече и най-вероятно ще станат и поредици. Ще снимаме този път хакери в сървъра, ще търсим екс-рейери и така нататък. И дори имаме защита, т.е. security, който ни позволява да видим в чата кой най-вероятно използва екс-рей. И продължаваме. Тъй, я да видим сега. Гей го друго, екс вампекс, 108 голд. Майко! Чакай, ето го, то се първи хакер. Добре, фанахме го. Убиваме го. Майко! Я? Чакай. Добре, него ще го баним после. Сега продължаваме с... Кой беше другия? Екс вампекс. Давай там. О, гледай го направо диамантите. Екс вампекс. Чакай. Аз моля ти, бе. Да знаеш, чакай. Диск, че сме с най-движен ефект и заради това виждаме така. Има го се. Не, бе, къде беше там? Ето го направо ти. Екс вампекс. Гледай го направо ти и направо. Той е този брат. Къде го какъв век трябва? Да, бе, иди го. Не, бе. Клипа ще го кръстим на лов за хакери. Е, да, да, да. Шки, бе, брат. Брат, ти от... Не, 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 да го тронем по някакъв начин. Айде. Обаче как? Много пусна лава? Мисля, че... Мога да го тагна и така да умре. В смисъл си да го тагна като седно да е в PvP. Пусни му лава от дупката, докъде е в дупката, давай. Пускаш му такова. Ударя го. Да. Още, още, пускай, пускай, не дей да спираш. Той ще умре. Още да го нека. Аз съм го ударил, о, спря. Пускай, пускай още. Ще им колко момент. Той ще се закачи вътре в това и ще умре. Малко сгадък. Какво е? Тя взема на празна кофа, взема водата. Убивам го. Ама записвай си ги. Да, записвам си. В инвентара не са на пълни, брат. Махи ги те, айде ми. Чакай, аз си написвам. Си, ай. Така, отиваме при Dragon BG. Dragon BG YouTube. Да. Не го знам ютубър ли, ама ще си пати. Иди има стак диаманти. Виж го, виж го и той. Я да видим, ще удари ли на нещо. Процента ще удари, гледай го какво прави. А, виж как копа на лава на дясно. Оп, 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 няма, яде. Гледай го, пъчо. Направо слагай лавата, че той ще умре. Слагай, давай. Чакай да взема. Давай, давай. Виж какво направи. Охо, взема. Умре, умре, умре. Екс вампекс. Чакай, бе. Ни бяхме ли Протос? Да, бяхме и той продължава. А, не. Много странно. What? Добре, кой, кой? Кой ще бе? Добре. Егото, айбо. Айбо хуя. Айбо хуя. Стой, какво си? По-нагоре един имаше. Сега само да победам. Гледай го какво прави, ала, ала. Гледай го, виж как рови. Гледай го отвънка от нищото направо се продължава. Сега го гледай само диамант. Гледай го. Ама, аз обаче има само годно в него. Нищо
Ето, за нагоре направо слезе. Давай, докъде вътре. Давай, чакай. Къде е лавата? Сложно. Няма мире. Няма мире. Аз ще го пакна. Умря ли? Умря, май. Да, умря. Умря, умря. Аз ги килвам, да може да им запомня чрез комарите имената и после ще ги банна. Така. Ангел. Добре. Виж го, да оставя си диамантите тук. Я да видим. Тос. Май хитра лисица. А, нарочно ги оставя диамантите. Не знам, беше и висни го. Не, май на X-ray. А, той е айрън е на него. Виж тук злотото. Да, виждам го. Това ще го видя, брат. Не, на X-ray, на X-ray. Добре. Отиваме на тия с желязости. Железата няма да ги гледаме много. Виж, горе имаше един с три букви, ма не видях кой, чакай. Май с това нещо беше. Волк, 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 ето с волк. Как? Какво беше? А, тоси, тоси, волк. Да. Я? Дифър. Инвестни волк. Майко! И пак на демон. Айде! Давай, братан! Сей час! Новата защита срещу екстрея тук. Къде от имаш може би? Добре, добре. Им ги тролим, им ги тролим. Така. Мале, за няма и 2-3 минути сега съм от си екстрея. О, майко! О, то си има доста диаманти от тебе. И кот има. Ама той си купае направо. Да го видим. Криви на някъде. Може и направо там да се насочи. Охо! Охо! Я да му видим инвентара. Ва и инвентара му виж. Виж му инвентара. Да, бе, аз му видях, ама се търся да видим. Чакай само, ако се удари на диамант. Ама той си купае в права посока, брат. А? Е, сега тук ако има диамант, ти нещо криви, така леко. Да, да, леко те. Добре. Има диаманти у него. Ще това стакли 20. Ааа, ма брат, ти знаеш май изгафи. Защото като съм опта, тимито ми е червено като съпортвам. Май се усети. Ако се дръпни се е хак. Ма си продължава, окей. Видим. Обаче виж колко диаманти има и продължава да купае с Iron Killing. Да, да. Не сте трябва да бъдам. Стой. Чакай още малко да го слизам. Чакай. Дей. Да, няма спорък. Оле, май. Колко екстрея панахме, брат? 10 има, няма 5 минути. Какво говориш? Няма още 10, ама 6-7. Сега ще опалим и тос. Ой, майко. Я да го видим. Трябва при ония пепо да отиде, брат. Сега гледа ли ги? Аха, продължава. Оп, че пи му се кири. Има ли друга? Ама то се бавен, бе. Не, той имаше екстрей, аз то съм видя. Давай. Забелява си. Умря ли? Умря. Как беше, как се пиш? Монстър? Да, монстър, бе. The Monster 20. Добре. А, отиваме... Къде отиваме? Епо, Епо, Епо! Има ли? А, Епо. Чакай. О, да, купай. Ей, то си имаш и сигурно 10-15 така. Цяло инвентар диамант. Да, гледай го направо нагоре да го фаща, ми. Леле. Чакай, да го видим се.
Какво прави кеф да играе в секретарите, брат? Ари, то са фарми, така и кой с обаче. Ще измисля някакъв вариант, други материали също. Гледайте само диамантите пред него, брат. Има ли в инвентар си, иначе? Аз какво съм инвиснал, бе? Той така му е дошъл на мината, за голд най-вероятно. Ето виж как ги гледа. Ето сега на голда. Са 100% голд шудър. Ето! Айде! Айде! Викам да се заминава. Да, ясно така. Ти ви пил логър, лефна! Лефна, да! Хитвай го. Дебена, пукна. Така, сега. И то ще бъде банът. Аре, то с айран няма да го чак толкова, защото от нормални пещери може да се намира по принцип. Ето с Дикси беге. Дикси. Дикси. Да, то е и то с Чези. А то се е справил, дай ми при Чезито, докато такова. Ало, виж. Гледа го. Видя го как направо гледа през стената и отиди към диамантите. Мина през тази стена направо. Виж как гледа. Но давай на къде е зяпа. Върна се. Видя, че няма диаманти. Виж, гледай. Виж. Чакай да видя. За екстрей пък е най-такъв, най... Най си показва, че е екстрей, брат. Е, не да спре водата обаче. Не може да спре сега, защото ние минаваме от там. Вие са направо там ще отиде. И в тия дънжиони между другото най-много диаманти са намерят. Не видим сега. Оп! Охо! Здравей, пиленци! Здравей, бе! Гледай го! Охо! Дабл кил! Давай! Оле, брат! Голи! Екатраш! Айде бе, как не умира? А той е да е златния бокки. Айде, убил го. Така. А, той е лесна, ме? А, не. Не знам. Не, умира. Така. Драгон беге. Драгон. Продължава? Продължава наше. Драгон беге до YouTube, да. Виж го. А, чакай. Оп. Ами, те са двама тук, не виждаш? Да. Чакай сега, дабъл ще фане май. Или не. Тоест май го пуска в прохода на екстериорите. Хитър съм обаче. Ако ще заминава, един да се заминава, не всичките. Ама той оня малче е да дупче диаманти. Как се пише той? И аз той там седи го оня. Крис някакъв сега ще каже. Крис Нигол. Не, той се връща. Чай, аз чупих прохода тук. Нищо. Ще го оправим. Тоз купай наравно, надясно ма нищо не удря. И сега ще ударите. Той направо тях се почва, разбираш, удобно ма е. Направо се влиза в мината. Оп, бе сега гледа голда, дай му да. Оп. Охо, айде. Давай. Нещо, дай да продължим с друг. О, волка пак продължава. Аз си тези хора. Не се усеща. Ние то фанахме ли го, нали? Да бе, ние го фанахме с много диаманти. Майко, направо сега ще ги банам, бе. Направо почва да ги банваш, че се продължават. Може да си крият айтемите някъде. И Дикси продължава, брат. Я, тъпва Дикси. Yes! Продължава! Чай да го пана и него. А, така. За по 10 на ги бана. Така. Друг. Аз ги забравя, брат. Трябва да видим сега на кинала. Еми, важното е в момента тя да бани, после аз ще ги бана другите. Да. Защото те продължават. Сега, отиваме... О! Чакай, аз бях при това някакъв и тук има още някакъв друг.
кой бе? Е, нищо. Аре бе. Той е за мен. А, тук е му хома. Остеги, остеги. Ей, си го направя тук. Хубаво. Кой? Нексус. Това е Айрон. Опа, софткрафтър. Идвай. Софткрафтър. Ай, тук съм. Трябва да го фанем този ефект, брат. Що той какъв е? Не ли така, че живее такъв с мене? Ааа. Софткрафтър е една така лапа сука. Значи, аз не искам. Не, не съм от това, ама. Е, аз не мисля, че е екстрей. Ма, сега ще видим. Има 20 Diamond Thor, ама той купа се с това. Значи само напред е купание, което е, виж колко е назад е дълъг тунела, само напред е купание. Ами ще и двамата са тук. Ето Анди ти трябва. Виж го дифара, брат, виж го дифара, продължава. Ама аз не го ли банах него, убивам го. Така, мале. Тя че му взех всичко. Дай при това Анди. Анди кой? А, да. И той ще е екстрей. Повърка, лапси. Да. Анди. Има 15 диаманта в него. Ами виж го, той купа е... За сега нищо конкретно, но ще видим. Аз се приготвил лавата. Ефе, колко много ера намеря едно място. Той го намерява, не го намерява така в права посока ми някакво ляво тясно, горе-долу. О, ето си биг. Биби някакъв. Я дай по него. Той тос ми изглеждаше изреден догоре. Ох, не Биби, бе, какво беше? Биби GoPro. Да. Я. Виж го как е купал. Да, да, такъв е. Виж го, гледа през стената. Виждаш ли? Саши и той ще замине. Нещо тръгва на една посока, отказва се, тръгва на друга. Чури са, сигурно толкова много диаманти има наляво и надясно, че се чуи на къде да тръгне. О, Чези, Чези, продължава, брат. О, ние го фанахме, бе? Да, фанахме, бе. Бано, бе. Да се заминават. Брат. Аз пък и днес няма, че има толкова много екстрейбери. Ах, кого говориш бе, брат? Има, бе. Я да видим къде отиде този, виж са. Има ли гравел на около? Диаманти има, днес. Я да видим. Аз преди като играех в Майнкрафт, така правих търси и винаги гравел в мините и имаш диаманти. И винаги... Гейм овър, бейби. Лагай. Дясно бягай на червено. Това да видим как ще стане. Умря, умря. Никак чакаме да го запалим. Виж го сега. Оп. Айранчето си видя тук. Обаче ходи се за айран човека. Не е някакво такова да...
те иска само диаманти, разбираш ли. Да, бе, трябва си му всичко. Да. Оп! Хм, интересно. Ей, не мога. И този май си заминава. Чакай, чакай, ще малко да потрудим този поне. Сега ще му взема диамантите, ще му взема и кирката. Да. Да ми какво ще прави сега. А! Втора кирка ли има? Е, знаеш, той се помисли, че се е чупена сега. Я да го видим сега. Ама той не знае ли, че има кит, бе. Е, кит. Дей ли? Я да го видим. Направи си крафтинг. Сега ще го взема. А, да, вземи крафтинга. Чупи го. А, не мога. А, аз не мога, защото се, се пречи. Опс. Удари ли го? Да, взискал. Че, аз ще го удара. А, не. А, не ме крипа ли? Защо ни гърбя? О, пусни му няколко още. Пускай, пускай. О, гледай се, какво става, брат, бомба. Давай, давай, давай. О, давай още. Фак. Не са. Пуснах му 10, брат, на едно място. О, ще заспи. Ма той един е крипър, крипър като гръмна и убива другите. А, умря, готово. Добре, и той се заминава. Емил стана, че бъдат банати също. Надявам се епизодът да ви е харесал и ако искате още епизоди на проекта за търсене на хакери, независимо какви са, харесайте, споделете и коментирайте видеоклиповете ни. Също така се абонирайте. Peace. Peace.